прегледаш коментарите от последните 3 дни, ще забележиш, че има огромно количество хора в България, които вярват, че непълнолетно момиче, обличащо се предизвикателно и носещо много грим, разрешава на възрастен мъж да наруши закона. Това вероятно са и същите хора, които вярват, че ако жена ти корвее, можеш да я пребиеш, убиеш, застреляш, навреш в куфар, варел и това е напълно оправдано. Това е, меко казано, притеснително. За мъжете насилници ще говорим. Още малко да изседим феминистката опорка, че мъжете са изроди и убийци. При това от устата на мъж. Дайте да си кажем в очите, че жените избират предизвикателни дрехи, защото искат да предизвикват желание в мъжете. Да ви накарат да погледнете, за да може да ви нахокат "я не ме гледай". А после да обяснява, че сте нерези, които мислят само за секс. Да направите някой коментар, за да ви се обясни, че не е възпитано да се коментира външният вид на жената и че не можете нито да говорите, нито да гледате. Да ги пожелаете, но да потискате желанието, понеже трябва да се докажете като ултра топ владеещи се мъже, които винаги държат емоциите си под контрол. Най-гадната опорка на феминизма, че сте агресори, които трябва да бъдат скопени и да си знаят мястото в ъгъла. На улицата или във фитнеса трябва да ходите с лепешката, че тук ви сте хвърлили поглед към нечии оформени задни части в пит розов клин, викнали са ви охрана или са ви заснели какви сте перверзници. Маха, как така ще гледате жени? Как ще имате реакции към женско поведение? Тъжните са властта. На властта не се възразява. Не й се казва как да се облича и не се обяснява, що е то благоприличие. И че за жената свенливостта е ценно качество. Тя няма намерение да се съобразява с вас. Ами си ви иска предизвикани нон-стоп. Та ако някой път се подадете на истинските си емоции, да ви тикнат я в затвора, я в гроба, или просто да ви нахулят публично. Какво ще стане, когато масово си дадем сметка, че жените подлагат мъжете на тормоз, а после го играят ни лук яли, ни лук мирисали? По случайност ходят голи. Предизвикателно напред-назад като шефките, които са. Без да искат са голи. Но я им кажете да се наметне с един шал и ще ви кресне да не знаете много-много. А още има достатъчно мъже, които като ги видят голи им правят комплименти, колко са секси и им се мазнят. Въобще не се занимавайте с жени, които най-смело ви предизвикват с облеклото си. Нито мислят как ще скочат с леглото с вас, нито ви мислят доброто. Предизвикват ви да се хлъзнете, за да ви посочи с пръст и да кажат: аха, знаех си, насилник. Да сложим край на потиществото над мъже и да дадем начало на свободното изразяване на мисли. Започнете да им подарявате шалове да се наметнат. И ако нещо там ви се обясни, че тази няма да я бъде, си хващайте багажа. При някой, който няма да ви забранява да имате очи и уста. Толкова е просто.